Добре, продължаваме нататък. Това е таргет адреса, в нашия случай, когато ползваме интернет, това ще бъде MAC адреса. Таргет протокол адреса, пак когато ползваме IP, тук ще бъде IP адрес. Таргет хапер адрес, разбирате, може да се ползва върху друго, което не е интернет. Така че съвсем спокойно може да го използвате и в Wi-Fi. Там нямаме интернет, реално са Wi-Fi фейните. Пак там може да го използваме, като се използват MAC адресите пак, които са в Wi-Fi фейн. Обаче ако не ползваме Wi-Fi, може да ползваме друг протокол, като например токен линк отдолу. Пак ще използваме хардуер адресите, които са за токен линк отдолу. Така, аз не квестите. Първо да разберем какво се случва. Имаме машина, която в момента иска да се свържи с някакъв IP адрес в интернет. Грешка не в интернет, а в локалната мрежа. Машината по някакъв начин знае този IP адрес, сега това не е интересната част. Интересната част е, че за този IP адрес трябва да намерим MAC адреса. И там използваме адресно-различен протокола, създаваме един ad пакет, тази request към мрежата. Машината в момента не знае отсрещната MAC адреса на отсрещната машина, затова destination адреса е broadcast, този FFFFF. Слагаме type 1, че това е request, след това слагаме target MAC адреса е 0.0.0. Защото в момента ние не знаем къде точно трябва да бъде на къде трябва да бъде изпратен. Не знаем MAC адреса на това, което търсим. И това, което се вижда в TCP/IP, примерно е, имаме един IP адрес, който пита за кой има MAC адреса на този IP адрес 42 накрая. Това, което се случва е, че ние изпращаме този пакет, след което машината, тъй като това е към broadcast адрес, всички машини, които са вързани в Ethernet сегмента ни, получават този Ethernet frame, който има вътре. И ако имплементацията на кърнела на мрежовия стек там разбира от ALT протокола, ще това нещо и трябва да отговори като попълни вече source MAC адреса си, sender hardware адреса си, с sender протокол адреса си и го изпрати към този, който го изпратим в момента. Така, така. Респонса, реквеста е broadcast. Респонса обаче е unicast, което означава той е директът, вие знаете кой е MAC адреса, към който вие трябва да го изпратите това нещо. Сега, нека да разгледаме тук, имаме един ad request, който е source hardware адрес, ето е тази машина, с source protocol адрес, този IP адрес 1.12, изпраща към target hardware адрес 0.0.0, защото не го знаем кой е това MAC адрес, и това 0.0.0 беше unknown Ethernet host. С target protocol адрес този, и reply е към от source hardware адрес, еди кой си, source protocol адрес 1.28, това което сме търсили до сега. Към target MAC адрес, този MAC адрес, който е изпратил първоначално request. С target protocol адрес, този, който е изпратил пакет. По този начин, първата машина толкова научава за MAC адреса на Loki. И това се случва постоянно в Ethernet. Така. Когато ви трябва да изпратите пакет, който... как се разбира дали един IP пакет трябва да остане вътре в Ethernet сегмента ви или да бъде изпратен през рутера ви? Предния път ви разказах за префиксите, че точно те ограничават в коя част на мрежата, до коя част на мрежата имаме физически директен достъп. Съответно, когато имате IP адрес, който се намира от вашия префикс, т.е. да кажем, че тук ситуацията е била една сред 24 маска, което са от 0 до 254 адреса и така. Това, което се случи е, че то, базирано на префикса, знае, че трябва да изпрати ALT request и да потърси кой е MAC адреса на този IP адрес. Т.е. за всички адреси от 10.77.1, мрежата, ние ще изпращаме IP реквести. Обаче в момента, в който ти изпрати, искаме да изпратим IP пакет към 10.77.2, имаме проблем. Защото 10.77.2 не се намира в нашата мрежа. Тогава, това, което се случва, е, че имаме един дефалт рут, обикновен на хостовете ви казах, 0.0.0.0.0 след 0, който е през някакъв IP адрес. Този IP адрес би трябвало да ви е reachable вътре в префикса, който имате на машината.
да приемем, че рутера ни е 10.77.1.1, първият адрес от нашия префикс. Това, което правим е, тъй като знаем, че IP адрес 77.2 нещичко си не е в нашия префикс, ние ще направим add request към за MAC адреса на 77.1.1. Разбирате ли? И защо го правим това? Защото хоста много добре знае, че няма смисъл да го търсиш в локалната си мрежа. Там не е нещо, което той знае, че е там. Затова трябва да изпратим IP пакета към нашия рутер. За да го изпратим към нашия рутер, това, което трябва да направим, е първо да намерим MAC адреса. Ако си говорим често с нашия рутер, реално се получава ние да знаем постоянно MAC адреса на нашия рутер. Но когато не сме си говорили дълго време, таблицата вече е празна, съответно ние нямаме MAC адреса на нашия рутер и първото нещо, което правим, е да изпратим add request за към рутера. Сега, трябва да имаме предвид, че имаме следния казус. Много лесно така можете да разберете дали има грешно конфигуриран рутинг на клиентската машина. Ако виждате ARP реквести за IP адрес, който не се намира във вашия префикс, но виждате ARP реквестите в мрежата, означава, че този хост, този хост тук си е направил директен рутинг за това IP на този интерфейс. И вие затова виждате ARP реквести, което си е проблем на човека, който си е конфигурирал тази машина. Ако тази машина е някакъв рутер, който реално прави, получава тези рутинги от някакъв друг рутер в мрежата, това означава, че вие му плащате грешен префикс тук за... То няма как да му плащате локал префикс, който не знае, че е вътре. Да, има някакъв шанс да научим да му кажете, че тук има някой префикс, който той да го тази локално. Ама е малко вероятно. Възможно, но малко вероятно. По-често е статично някой да се е забил рутинг там. Така, Gratuitous Alpha е нещо, което се използва, когато имате два рутера. Единият рутер отпада и трябва другия рутер да поеме отговорностите на първия рутер. Това се случва много лесно, като втория рутер може да каже на всички, че този MAC адрес се намира на нов порт. Само че реално клиентите, в случая тук примерно, както беше то, ако локин е, локин е втория бекъп на гейтвей, както виждате, те са различни MAC адреси. Най-вероятно са вързани на различни портове на Switch-а. Идеята е, че Switch-а има MAC адрес таблица и на всеки порт има кой MAC адрес е там. Ако то изчезне и локи да поеме неговия MAC адрес, то тогава Switch-а все още ще помни, че MAC адреса на то се намира на, да кажем, първи порт, а пък локи на втори порт. И сега не искаме да чакаме на Switch-а да му изтече тайм-аута за MAC адреса, който е за този порт. Искаме веднага да апдейтнем това. Как се случва? Създаваме един точно ARP пакет, който го изпращаме, бродкастваме го от локи към цялата мрежа. При което в този момент Switch-а научава този MAC адрес, че се намира на този порт. И така вече всеки, който изпраща към този MAC адрес пакет в Ethernet-а, ще знае, че този MAC адрес е вече на втори порт. Да? Защо и как локи ще разбере, че е паднал тор? Да кажем, може да използваме протокол от типа на VRP, който е Open Source, или HSRP на Cisco. Да проверим какво си там, но... Има протокол, който реално... Протокол е следния, много просто се обяснява. VRP и HSRP работят по един и същ начин. Взимате два IP адреса в една мрежа и взимате трети, който да се свичва между тези две машини. Третия IP адрес дотигате в момента на този. Тор и локи постоянно се обменят по едно пакетче на регулярно време, дефинирате си на колко време и то на 10 милисекунди. Ако 2 или 3 пакета се изгубят, т.е. 30 милисекунди минат без да са апдейтнати двата, този, който не е получил пакета, в случая да кажем тор не изчезва, а пък локи не е получил 3 пакета, автоматично ще си вдигне този трети IP адрес, който са си вдигнали и MAC адреса, който е за този трети IP адрес. След като си го вдигнем обаче, важното нещо е да изпратим пакетче, така че свичовете в цялата мрежа да знаят, че тоя MAC адрес е намерен нов порт.
Представете си, че тоя се намира на един switch, а лок е на друг switch и тези два switch-а са вързани в трети switch. Съответно, на третия switch на първи порт имаме switch-а на то, а на втори порт имаме switch-а на лок. В момента, в който Локи поеме тази отговорност на новия MAC адрес и новия IP адрес, той трябва да изпрати пакетче, така че това пакетче да се бродкасти на целия негов switch, на всички конектници към негов switch, т.е. този switch, който е вързвал този Локи, и това ще отиде към всички други switch-ове. Ще бъде бродкаснато, защото пакета ще бъде към FFFF. Идеята в тази ситуация е да може да апдейтните всички switch-ове. И в случая, ако има директно конектнати хостове, примерно на този интерфейс към рутера, да апдейтнете реално MAC адрес таблицата на хостовете. И това с хостовете е много рядка ситуация, не някой да се вързал директно някакъв компютър към рутера, но се случва. И тъй като рутера, т.е. хостът за момента знае, че на този му интерфейс MAC адреса на този третия IP адрес, не там, а е приемано през друг му интерфейс, трябва да бъде апдейтнат също. Така, това е за рутера DNS. Също се използва, когато имате сетъп за клъстери. Представете си два веб сервера имате. Един веб сервер пада, искате IP адреса му да го преместите и тук на другата машина. Той IP адрес обаче на другата машина може да е с нов MAC адрес. И вие пак искате да апдейтнете всички switch-ове и всички хостове в Ethernet сегмента си с новия MAC адрес. И последното нещо е просто е така регулярно да кажете, абе, моя MAC адрес е на този IP адрес. И това е. Тоест, моя IP адрес е на този MAC адрес, извинявам се. Така, това е gracious, gratuitous app. Така, едно от интересните неща, за които може да използвате, е да проверите дали в момента IP адреса, който искате да си сложите, го има в мрежата. Тоест, преди да си вдигнете този IP адрес на вашия Ethernet, вие пускате един ad request, който е кой има IP адрес. Кой има IP адрес Hix, не моя IP адрес. И ако не получите отговор, това означава, че никой в момента не го ползва и съответно веднага може да си го дигнете. Windows-те са много така пробвани в това отношение. Бутвате си компютър и още преди да сте се лознали, ви за един месеч, тоя IP адрес вече е зет и съответно ви дропи мрежата веднага. Когато сте взели на някого IP адреса, точно това се случва. Сега, замислете се сега какво точно се случва тук, защото на атаката ще го обсъдим пак. Аз си пускам компютъра и компютъра ми пита тоя IP адрес, дето искам да си сложа, има ли го някъде в мрежата. Ако не получа отговор, си вдигам IP адреса. А ако получа... Точно това е едно интересно нещо. Така, ARP няма state, което е много гаден трик, който са направили в имплементацията, дизайна на протокола, като желанието на хората е било никой да не се вземат излишни ресурси на машините, за да се знае нали, какво точно се случва с ARP реквестите. Съответно, всеки един реплай, който се изпрати към вас, както видяхме на демото в вторник, вие си апдейтвате таблицата задължително. Няма не, така да работи протокола, това е дизайн на протокола. Вие да изпратите едно пакетче и от срещната страна веднага да вземе информацията от този пакет и да си апдейтвате една таблицата. При което това е възможно да апдейтнете една таблицата на рутер, да апдейтнете една таблицата на хост, без абсолютно никакъв проблем. Единствената защита за подобно нещо е да забиете статично този MAC адрес и за този IP адрес и се намира на ето този интерфейс. Да. Т.е. като апдейтна таблица да говорите не да трябва да добави запис, ами буквално да изтрие всичко и да... Значи, протокола, връщаме се обратно тук на протокола дефинира sender handler адрес и sender protocol адрес. Това е изпращача. Тези две неща ги взима хоста и си ги записва. За този sender protocol адрес, в случая IP, т.е. за този IP пакет, не IP пакет, за този IP адрес, ние ще си сложим ето и този MAC адрес. Това е задължително. Ако допреди малко там е имало нещо друго, оверайдваме това, което е за този хардвер, за този IP адрес, това е новия хардвер адрес. Така работи. С идеята, че вие дори имате примерно да сте сложили в таблицата този IP адрес, се намира на този MAC адрес,
И това нещо трябва да държите, да кажем, 90 секунди. Да, това нещо трябва да държите 90 секунди. Обаче, за да не се чака, т.е. да не се чака с другия рутера, като апдейтва подобна информация, или някакъв сървър, току-що се е рестартирал, сменил се настройките, за да не се чака 90 секунди, за да могат клиентите да го ползват отново този сървър, а казва, че трябва веднага да можеш, като изпратиш gratuitous ad, или другото нещо е unsolicited ad, се казва също, unsolicited ad response. Unsolicited, защото е непоискан, респонс отговор някакъв. Изпращате го и отсечната машина веднага апдейтва за този IP адрес, това е MAC адрес. За да може веднага да се свържи с новата машина. Там ще ни направим. Така, записът този път ще бъде доста интересен. Така, получаваме нататък. Имате едно куче. Дани. Спи. Имате едно тулче, което се казва AdPink. Неговата идея е вместо да проверяваме някакви IP адреси, да може да проверим директно Ethernet свързаността ни, дали имаме Ethernet фреймовете да се получават, като идеята му е да използва AdPacket върху Ethernet. Тоест, тук е така, като се върнем назад на нещо. Както виждате, тук имаме Ethernet фреймът, който носи отгоре си ADPA. Не, ето е тази част, е тук е така. Тази част е тук е така. Имате тул, който генерира този ad пакет и този тул се казва AdPing. Идеята е да може да кажете, окей, кой е MAC адреса на IP или кое си. И това IP, ако е дигнато някъде в мрежата, ще получите обратно Ethernet пакет с ad в себе си. Тук, ако имате по пътя някакви IP филтри, които филтрират само IP, т.е. Layer 3 нагоре, това, което се случва е, че вие нямате, този филтър не мачва това нещо и може да проверите дали имате проблем с някакъв файл по пътя, което е много приятно. От друга страна, можете да видите дали изобщо можете да видите Ethernet картата от другата страна. Защото тези ARP-респонси обикновено се генерират директно от имплементацията на драйвера. Дай ни да пише от тук. Така. Сега, идеята е да можете да направите broadcast request и вие да получите unicast, т.е. directional от един MAC адрес към друг MAC адрес response. Така, много интересно е, че ако имате лук в мрежата, когато си изпратите този ARP request, явно ще получите много такива копия на този пакет, защото това е Ethernet. Така, някакви въпроси задам. Но не го разбрах, защото ще получи много рега респонси, като имаме цикъл. Ако имаме broadcast цикъл, от някаква причина сме залупили мрежата, като изпратим един пакет, той излиза през порт 1 на свича, отива към втори свич. Втория свич, да кажем на порт 48, е вързан към порт 48 на първия свич. Това, което се случва е, че ние сме broadcastнали на порт 2 ния вързан на машината, сме broadcastнали един пакет. Този пакет се копира на порт 1, на под 3, 4, 5, така до 48. Съответно, от нашия първи свич отиват два пакета на първи под и на 48 под на другия свич. Тъй като са broadcast, те ще отидат този пакет, който е пристигнал на първи под, ще отиде на всичките от първи, от втори до 48, и на 48 под, реално ще влезе обратно в първия свич. А от 48 под този пакет, който е от Shutdown, ще бъде клониран на всичките от първи до 47, съответно на първи под. Първи под е обратно вързан в долния свич. И това, което получаваме е, че на втори под сега ще получим минимум два пакета, преди да умереште. Защото това нещо ще бъде дуплицирано и дуплицирано и дуплицирано и ще се завърти хубаво нещо. Много готино. И това е Ethernet пакет, който изпращаме. С ARP в себе си, няма IP в себе си. Има само Ethernet. Реално има едно тулче, което се казва можете да използвате ARP за PING директно без IP адреси. Само като знаете MAC адрес, сега не си спомням как се казваше ARP PING ли беше, да може да използвате, да не слагате IP адреси за destination адреса, а сложите MAC адрес. Съответно да изпратите пакет до отсрещната страна и отсрещната страна да ви отговори
да ви отговори с IP-то и пакета си, и MAC адрес. Това се нарича reverse app, за да можете да намерите по MAC адрес IP адрес. Това рядко се използва, поради простата причина, че от другата страна трябва да имате reverse app demo, който реално да види този request и да отговори на него. Не, няма имплементация в повечето нежно изтекло. Това е което е SCP да решаваме. Ако имате SCP, би трябвало да не се случи да имате такъв проблем. Добре конфигурирано е SCP, не нека така да кажем. Защото е важно. Вие много просто добре не имаме, трябва да не е конфигурирано. До там става работа. Следващото нещо, за да работи IP, ние ICMP протокол, Internet Control Message протокол. Реално без това протокол не можете да дебъгнете нищо в интернет, поради простата причина, че няма интересен начин да изпратите някакъв пакет до отсрещната машина и тя да знае какво точно трябва да направи с този пакет. Та, идеята на този протокол е да можете да траблшутвате целият път от една машина до друга машина в интернет, като имате някакви... това са най-интересните, може би, error message, които връща. Иначе имате доста, мисля, че бяха към 20 и няколко, с малко ще ги разгледам. Така, идеята е да кажете ехо и да си чуете ехото обратно. Не така. Съответно, имате ехо тайп и след това имате репортинг от сорта на не мога да се свързва с отсрещната машина. Time to defix exceeded, т.е. DTL, където пакета exceeded. DTL exceeded. Имате някакви проблеми с параметрите, които сте подали. Напълнен е линка от другата страна, т.е. Той IP адрес може да го намериш директно вътре във вътрешната мрежа, няма нужда да минаваш през мене. Или още по-интересното, този меседж, тук е така, се използва и за атаки, за да може да кажеш, че по-добър рутер, за да достъпиш тази машина, е този IP адрес. Така, има и други, както казвам. Така, ICMP-то е много прост протокол, обаче това, което трябва да разгледате, е да разгледате тук долната част. Имате Ethernet, в началото в Ethernet имате IP header, в IP payload, т.е. след IP header, имате вече ICMP header и след това имате ICMP payload. ICMP payload обикновено е 64 байта. Но можете се спокойно да го напълните с 1500 байта. Никакъв проблем. Така, сега, как работи цялото нещо? Казвате какъв тип е меседжа, който изпращате, какъв код е, чек сума на целия този хедър и тук връщате original payload-а, трябва да бъде върнат. Защо трябва original payload-а? За да можете да гарантирате, че по пътя нещо не се е изчупило, съответно изпращате някакъв payload, който трябва да бъде обратно. Забележете, че тук няма никаква верификация от къде е дошъл този пакет, имаме само IP header. В IP нямаме никаква верификация в хедъра, откъде идва, трябва ли да му отговоря, не трябва ли да му отговоря, няма такива неща. Така, как изглеждат нещата? Имаме ICMP echo request, което е type 8, и имаме ICMP echo reply, което е type 0. Това нещо се имплементира в великата програма Ping. Защо Ping? Защото идва от ping-pong, не ping-pong. Ping и POM. Ping е Google POM, като в случая, не знам какво е, би трябвало да не го резолва, но не е тук да не ви показва Google POM, а да ви показва само IP адрес. Като казваме на е този адрес, който е резолван към този IP адрес, ние ще изпратим тук 56 байта. Защо 56 байта? Трябва са 64. Не знам колко пилен. Боязното случая. И получаваме 64 байта и тук имаме sequence. Това е много важно, за да може да разберете дали по пътя нещо се дроби. Пускате го sequence 1, 2, 3 и така нататък. И това се е през една секунда. И ви казва колко е времето, което е изминало от изпращането на този пакет и получаването на отговора на този пакет със същия sequence. След това, като изпратите sequence 2, същата работа. И можете за всяко едно пакетче да проверите колко е времето общото време в двете посоки. Вие не проверявате времето само за да достигне до отсрещната страна, а проверявате времето за да достигне там и да се върне на обратно. Това се нарича round trip time, RTT. И сега, този round trip time, много важно това, което ви казах, защото може примерно в едната посока да ви е изключително бързо, да кажем 15 милисекунди,
а в другата посока да ви е 30 милисекунди. Обаче вие с един пинг не можете да го разберете това нещо. Просто защото няма как в момента да го видите това нещо. Така, програмата PIN, която ви дава, като натиснете случая тук Ctrl C, ви дава малко информация, която е колко пакета сте изпратили, колко пакета сте получили, колко пакета лоси имате, колко тотал време сте вървяло цялото нещо. И тук е това дата, за което говорих. Там е тайма. Минимума, средното, максимума и middle deviation между пакетите. Тоест, това ни е било минимум времето, това ни е average времето за пакетите, това ни е максимума, а това е deviation, т.е. разликата между средната разлика между първи, втори, между втори и трети и така нататък. Защо това ми е важно? Защото ако разликата много подскача, неща като voice и видео не се кефят много на това нещо, защото един пакет минава с 47 милисекунди, обаче следващия пакет минава с 200 милисекунди. Това е много често казват на Wi-Fi, когато се конектват на други клиенти, изведнъж се получава така, че вие единият клиент просто само connection-а му е разстроил мрежата и вие от 40-50 милисекунди сте скопани на 180-200 милисекунди за двата пакета. Да? Защо да не можем с един пинг да разберем колко време от него да достигнем destination и да се върнем обратно? Защото за да можеш да го направиш това, трябва в информацията, която ти се връща, да се връща някакъв тайм. Трябва тия две машини да са синхронизирани по часовник. Не, разбираш ли това нещо, не? Защото няма в пакета, няма in-flight time да се... Когато ти пътуваш в самолет, ти си, като си гледаш собствения часовник, можеш да прецениш колко време си пътувал, не така. И няма значение колко часа е било в мястото, откъдето си тръгнал и колко часа е в мястото, където пристигаш. Обаче, ако един наблюдател види, че ти тръгваш в 12 часа в София, от София, и след това види, че кацаш в 12 часа някъде другаде, трябва да прецени таймзони и някакви други неща и трябва да прецени в 12 часа от среща това наблюдение, което го прави, дали е синхронизирано с този часовник, който е бил в София. И ако не е синхронизиран, ти не можеш да прецениш колко е това време. Затова правиш, смяташ на целия път отиване до там и връщане на едно място, където имаш един часовник, седи един човек, не ти отиваш примерно с самолет от тук до Берлин, кацаш там и тръгваш с другия самолет на обратно към София, седи на летището в София друг човек и гледаш часовника, колко време точно ти отнема. Но гледа на един часовник. Това е което правим с PIN. На този часовник гледаме тази информация. Така, други въпроси? А то ни реално няма как да разберем, значи колко е тъпна. Само в едната посока, с ICMP не. Има други протоколи, които ви дават подобна функционалност, но това не е ICMP. И те не са за... не са на нивото на ICMP. Аз имам въпроса, нали, както са Ethernet хедъра, след това IP хедъра и след това ICMP хедъра, всъщност ние не намаляме ли така пейлоуда на Ethernet, който е? Да, намаляме пейлоуда на Ethernet, така е. Със всеки един нов протокол, който добавяме, като стигнем до TCP и UDP, ще разберете, не, че ние добавяме. Значи TCP да го разгледаме така или даже HTTP да разгледаме, имате Ethernet header, който в себе си има IP header, който в себе си има TCP header, който в себе си има HTTP. и там вече започва цялата ви информация. Така. Други въпроси тук за пинга? Добре. Destination Reachable. Имате няколко варианта на Destination Reachable. Като първият стигате до един рутер в мрежата и този рутер вижда, че няма рутинг, т.е. няма рутинг информация за тази мрежа. Тоя префикс, който се опитвате да го аксесмете, по някаква причина някой рутер, който е закарал този пакет в това рутерче, обаче рутерчето казва ми, аз нямам този префикс при мен. Съответно, не знам какво да направя. И това ви е нетърничево. В друг случай, ако рутера има префикса, обаче само машината в момента е дана, т.е. не е свързана, няма кабел, няма ток, нещо, то тогава рутера проверява собствената си MAC-адрес таблица, пуска един ad request да намери IP пакет, да намери MAC-адреса за този IP адрес, който се опитвате да достъпите. Ако не получи MAC-адрес, не изплаща пакета, а генерира ICMP Destination Reachable и по-точно Host Reachable. След това имате и другия казус, когато от другата страна на рутера
И той има, има мрежата, знае за хоста, обаче от другата страна на, на линка е с по-малко мътъл. Съответно, той иска да изпрати пакета, обаче вие ако сте сложили DOM фрагмент бита в IP пакета, рутера е длъжен да изпрати обратно ICMP message, който казва, че този пакет не трябва да бъде, че този пакет трябва да бъде фрагментиран в случая, fragmentation needed. И в такава ситуация той връща грешка, че не може да го фрагментира, защото има DOM фрагмент на бита. Това нещо използвате PathMutual Discovery протокол, точно това, което ви казах, изпращате един пакет, изпращате едно пакетче и когато стигнем този рутер, рутерът ви изпраща Fragmentation Needed ICMP Message, при което от другата страна изпращача вече знае да намали другото, с което изпраща. Ето тръгнал с 1500, след това намаля по-малко, по-малко, докато стигне мътъл, което минава през този рутер. Ако следващия рутер е с още по-малко мътъл, тази ситуация се повтаря няколко пъти до момента, в който се намери оптималното мътъл за този път, който е от Source IP адреса към Destination IP адреса. Освен това, имате филтеринг, който може да каже Administrative Prohibited, т.е. администратора се казва, че тази мрежа не трябва да я достъпвате поради някаква причина. Или този Source, който изпраща пакета, той е бил забранен. Не дестинацията, а SOS е бил забранен. И в двата случая връщаме административни прохибите. Последното нещо, което имате, е вече на самата хост машина, т.е. от другата страна компютъра, който получава това пакет, имате порта е недостъпен. Вариант 1 на този порт не слуша сервис. Вариант 2, този порт е филтриран. За порта специално имате и порт административни прохибите, т.е. може да кажете, че вие сте си го забранили нарочно. Повечето хора, които филтрират в интернет, не правят това нещо, а директно слагат дроп на пакета, съответно отговарят и се връща ICMP message, порта няма. Destination Reachable в общия е също като на ехото, така запахмата от Discovery-то си разказахме. Ето тук е така, просто има важната част, която пропуснах е, че в ICMP error message, който връщаме, ни казва колко е мътълото на отсечния линк. Това не е задължително, за съжаление. И съответно много lazy имплементации просто не имплементират тая част. Напълно възможно. Така, source quench, идеята тук е да кажете, че от другата страна в момента ви е пълен линка и стига пакета до рутера, от другата му страна, на където трябва да изпрати пакета, в момента линка е full, 1 гигабит се изпраща в момента, примерно 10 гигабита, колкото е там LAN картата. И съответно той генерира ICMP message, за да може да каже на хоста, който изпраща, вземи намали малко. Но не е дължен да го прави. Просто ако ще си настроили рутера, може да го прави. Така, time exceeded, това е ясно. Имате ли тук един, аз това не съм го виждал, но не чел съм за него. Първият казус ми е просто на рутера, стигнал е TTL-а и съответно не може да го не може да продължи нататък, защото е стигнал от 0 и го добавим този пакет и генерираме ICMP message, time to be exceeded. На самия хост, може да се случи фрагментчетата, дето ги събирате, всичките, които се събират, да са повече от максимума TTL, който имате. Тоест, не можете да съберете повече, примерно ако сте сложили TTL 64, не можете да съберете 64 пакета до момента, в който в паметта на машинката, до момента, в който е пристигнал 65-я. Все едно нямате памет за тия фрагменти. И хоста трябва да върне тази грешка. Пак казвам, това не съм го виждал никога, но съм чел само за него. Следващото нещо, за което се използва Time to Live полето, е TraceRoot. TraceRoot ще го покажем, за да няма драма. Така. Така.
секунда. Давай. Така. Каква е идеята на тази програмка? Идеята е да разберете откъде минавате. Това нещо го гледахме на предния път на демо. И това, което виждате, че вие изпращате към този IP адрес един пакет, като тук забележете, че максимум е 30 хопа, т.е. максимум 30 рутера трябва да видим. 30 рутера е прекалено много за интернет. Последно големите ми рутинги по пътя ще бъдат, да кажем, 15-20 хопа максимум. Нещо над 20 хопа рядко се вижда в интернет. Така, това означава, че минавате си през максимум 20 устройства от тук до щатите. Това означава, че минавате през максимум 20 рутера, които рутират пакета вашия, за да направите един канал от вашата машина до отсрещната машина. Но отдолу може да има много устройства. Така, как работи това цялото нещо? Изпращаме едно пакетче с TTL1. Това пакетче се изпраща до отсрещната машина. Отсрещната машина казва, той TTL стана 0, ето тя SMB message. Това е SMB message, ние си го прочитаме, хендълваме го и казваме, аха, това е IP адреса, който е изпратил нашия SMB message, значи това е първи рутер. След това изпращаме на IP пакетче с TTL2 и така това нещо се повтаря до момента, в който стигнем до машината, която ни трябва. В случая ето е тази. Последният рутер преди юхото е тук е така, е 66. Ясно? Трейсфилът е нещо, което показват по филмите, не как намираме атакуващи. Той се намира, ей, къде си? Не, хората не се чуват за VPN в филмите. Така, да, той има трейсфилът тук. Добре, параметър проблем. Идеята тук е неправилно форматиран пакет, разбирате, в хедъра. Това не означава, не е дейтата, а в хедъра сме сложили нещо, което е невалидно по някаква причина. И трябва да бъде оправено. Както сме дали, например, грешна дължина и неправилна стойност на някакви поленцата. Под неправилна стойност, разбирайте, това може да е джиблична. Би трябвало за всяко нещо, което не е валидна стойност, ние да върнем тази грешка. Това не е точно така винаги. Следващото нещо е SMP редиректа. Това е много удобно, когато някой е направил следното нещо. На един ход в машината сме добавили IP префикс към някаква мрежа и сме казали, че тази мрежа не се намира физически на този Ethernet девайс, а се намира през рутера. Обаче рутерът знае, че тази мрежа се намира на същия интерфейс, на който е дошъл пакета. И това, което прави е да изпрати ICMP Redirect пакет обратно и да каже на хоста, няма нужда да изпращаш пакета към мене, може да го изпратиш директно на интерфейса си. Вариант 2 е, няма нужда да го изпращаш към мене, може да го изпратиш към ITOA рутер. Така. Сега това е много интересно, е тази стъпка тук, че всеки хост поддържа кейс на всички директи, които имаме към момента. Проблемът е, че много малко от хостовете, от имплементациите на хостовете ви дават възможност да видите какво пише вътре. И повечето мрежови администратори дори не се сещат за това рутинг кеш. Това не е рутинг кеш, това е ICMP, не, това са рутинг редирект кеш. Това са редиректи, които са пратени от рутерите. Това са пакет, хостовете се изпращат или добре ги рутинг? Не, този пакет се изпраща до изпращача на IP пакета, съответно хоста. Вряво, имаме пътя 5 метра и 5 метра за да правите пътя директ. Но говоря на хоста, хоста поможна на пътя. По принцип би трябвало още първия да го върне това нещо, следващия ще го върне реално за нататък назад на рутерите. Обаче рутерите по принцип не взимат предвид редиректи, освен ако не сте сетнали Accept Source Routing. Имате опции, имам ги нататък в атаките. Като се сетнете две опции, които би трябвало да се сетнете на всеки рутер, рутерът би трябвало да ви харесва удобни меседжи изобщо. Да?
Ви казвате, че може да дадем редирект към, към някакъв рутер сено, т.е. да. Казвам на хоста редиректни към този рутер. Да. Време, може аз тук бъркаме, тогава малко система нямаме ли един гейтвей, който да вземе. Тоест, как това... може да имаме атакуващ. Да, е фаст. Който може да изпрати това пакет. Ама и... той няма да знае, че е рутер, като му да, да хоста няма да разбере, че този пакет не е дошъл от рутер. Защо? Защото етернета, аз мога да спусна всеки MAC адрес от него, не така. Мога да спусна всеки един MAC адрес. След това мога, IP пакета мога да спусна всеки един IP пакет, аз мога да го направя от моята машина да го изпратя. Тъй като аз не очаквам отговор на това нещо, това е само control message за хоста, хоста трябва да реагира на това нещо и ако хоста реагира, реално следващите пакети няма да ги изпрати към default gateway, ще ги изпрати на мен. Нямаме никаква верификация тук. Точно за това и атаките, които ви показах предния път, са толкова интересни, защото така са дефинирани протоколите и те работят. От когато са дефинирани протоколите до ден днешен, тези атаки работят на 100%. И няма реална защита за тях, това е просто причина, че така трябва да работи протокола. Единственият начин е да спреш тази функционалност на протокола. Това е единственият начин. И това е best common practice, на БЦП RFC, което вие би трябвало да спазвате, да. Други въпроси? Да. Ето ми тук директа. Да. Хубаво. Имаме тази ситуация тук, където... секунди само да видя какво сме имали за бит. Айде, тук имаме двата рутера в трета мрежа. Само просто не се сещам какъв бил сетъпа. Ако изпратим от петицата, по-скоро тук е ситуацията, ако то вземе да изпрати зад някакъв пакет, който се намира в същата мрежа, да кажем, ако то изпрати пинг от 10.7.7.3.12 към 10.7.7.3.253, обаче изпрати този пакет на рутер си, т.е. изпрати го и тук е така на 3.254, защото това е на дефолт гейтвей. Ако се случи това нещо, то рутер си трябва да му каже, че това се намира на същия интерфейс, съответно ето тук. А за случай трябва да случи да е грешка, защото те са принципи имат. Да, в случая тук трябва да е грешка. В принцип би трябвало да е някаква ситуация, където на то имат още една мрежа, допълнително и тя в същата да променя тази картинка, за да става по-лесно обяснението. Реално тя е като още една мрежа, да кажем 7750, която се намира на същия switch, на същия ethernet. Обаче вие имате описана само тази Switch 24 на то и изпращате към, да кажем, router B информацията на пакета, но router B знае, че тази 7750/24 се намира на същия switch, на същия интерфейс. Камъл е тук е така, а не отгоре, както в момента да рисувам. То тогава рутер би може да кажа, но ти няма нужда да плащаш пакетите през мен, защото може да ги плащаш директно. И те са на същия интерфейс. Като важното е, че няма да получите ли директ, който да е за цяла мрежа, ще получите ли директ за един адрес, този адрес, който сте се опитвали да се свържете с мен. Тоест, не е цялата мрежа. И е много интересно, че може да се случи така, вие като си оправите рутинга, заради този редирект кеш, само един IP адрес не ви работи от всички на цялата мрежа. Така, продължаваме нататък. Лутер адвертайзмент. Това не се сещам. Това е в IPv6, не е в V4, това не се сещам в V4, какво имаме. Да, може да проверите от другата страна какъв е таймстампа. Това не е много яко. Виждал съм някои хора да имплементират time synchronization по този начин. ICMP не е добър протокол да се използва за time synchronization. Имаме си network time протокол, NTP, който се използва точно за това нещо. Така, трябва утре го разгледахме. Информейшъна, сега ще видим. Ето тук е така. За информейшъна, Destination Reach for, Redirect, Time to Live, Metal Problem, не. Знаеш, има още. Ама
момента не се сещам този информейшън какво беше. Съжалявам, забравял съм в момента. Някакви въпроси за SMP? Сега ще кажа невероятната защита на повечето неразбиращи ICMP каква е. Просто забранява целият протокол на рутерите си или на хостовете си. Обаче, това нещо автоматично чупи пахмата от скалата. Защо го забранява? Защото ICMP е stateless протокол. Съответно, вие може да си използвате IP-тата по него. И по този начин вие да изпращате от вашата машина пакети се носа от друга машина. И сега идеята е много тъпа. Вие изпращате някакви байтчета от вашата машина и в някаква друга машина ги изпраща обратно на този, който атакувате. Тоест, атакуващият дори не знае, че вие го атакувате, което е просто причина, че вие пращате пакетчета от едното място. Така, най-лесното нещо да се види, това е един ехо пакет. Вие правите едно ехо, а от другата страна това го връща наобратно към другата машина. Интересната част е, че може да направите един amplification атака с рекърт-рут, това, което ви разказах предния път. Просто изпращате с рекърт-рут флага сетнат в IP опциите и излиза малко по-голям пакета, да кажем с 18 по 32 бита повече, но обратно към машината, която атакувате. И атакуващия, т.е. атакувания не може да разбере кой го атакува. Мисли си, че са някакви сървъри, примерно в Амазон, а пък се оказва, че няма нещо общо и някой съсед го атакува. Така, само нещо друго да видя тук в картинката. По принцип това, което се прави е, не го искате да сте secure. Това, което може да направите е да разрешите echo replay-те и да разрешите factory exceeded и освен това да разрешите къде на ICMP destination unreachable и тук е така fragmentation needed, т.е. reply type 3 и code, виждате от там, ICMP type, вече на ICMP type, това е табличката. И вътре това число, което имате тук е color, това е което попълнено от ICMP type code. И слагаме type 3, code 4, за да можете поне да разрешите нормалната функционалност на интернет. Сега, може ICMP type 0 не е задължително да го разрешаваш, но поне fragmentation needed и time to be fixed, т.е. са ICMP type 3 call на fall и ICMP type 1901 трябва да ги разрешите, за да може да работи интернет. Иначе това става много тъпо място в интернет, когато не можете да се дебъгнете точно там какво се случва с connectivity. Просто не го виждате в интернет този рутер, когато минавате през него. Няма да го видите в TraceRoute, няма да успеете да разберете, че там умира връзката. Единственото, което ще видите е два рутера, които са с различни IP-та и може да са напълно несвързани. И вие да си мислите, че те имат директна връзка един с друг. Така. Още 5 минутки ще направим почивка. Следващото нещо, което ни трябва е едно време, когато под едно време, разбирате, около 2000-та година, когато трябваше да се пуснете интернет, доставчика отдаваше първо IP адрес, мрежова маска и Default Gateway заедно с DNS сервер. Тия неща ви ги даваше и въпросът беше, вие знаете ли как ще ми настроите това нещо? И в 99% от случаите отговорът беше не. Съответно, с интернета идваше едно човече от вас и идваше на компютъра и настроеше IP адрес, мрежова маска, Gateway и DNS сервер. И ако някой се разбърка нещо, до там, т.е. промени ли си някой не се направи на много и не си промени нещо по настройките, той вече няма интернет, защото или е взел IP адреса на съседа, или всякакви други неща, които са се случили, затои се с Gateway, затои се с DNS. Съответно, реално
интернета е трябвало всеки да си знае IP адреса. Съответно, това е малко тегаво за настройка, особено ако имате ISP, което има 10 000 клиента. Изведнъж, ако се окаже, че за тия 10 000 клиента трябва да ни смените IP адресите, трябва реално да си пратите support хората, да ходят във всяка една къща, всеки един апартамент, да отивате да преконфигурират ръчните настройки. Това се нарича Static Setup. Статично Assigned IP адреси между Mask Gateway. Това е много досадно. По тази причина се ражда и Dynamic Host Configuration Protocol, DHCP, който е наследник на един друг протокол, който се използва подобно нещо. И идеята на този протокол е да даде информация на вашия компютър, като например, какви IP адреси трябва да се настроите, с какви мрежови маски трябва да бъдат тия IP адреси. Много важно, че тук говоря за IP адреси, повечето хора си мислят, че DHCP може да ви даде един единствен IP адрес. DHCP може да ви даде, мисля, че до 16 IP адреса в един пакет отговор. Това, че повечето хостове не го поддържат да могат да си конфигурират, е съвсем друг казус. Така, добавя ви default root, т.е. 0000/0, през коя IP трябва да ви излезе. Да, DNS сървър. Има още много екстеншени DHCP протокола, като например може да ви каже кой домейн трябва да използвате, за да може като пишете ping mama, то да каже да компютъра ви много добре да разбере, че нямате преди, че искате да пингнете мама, а искате да пингнете mama.domain.com. Това е domain.com, може да ви даде DHCP. Може да ви даде DHCP, може да ви даде NTP сървър. Тоест сървърите, с които да синхронизирате часовника си. Може да даде адрес на boot server. То boot server е много весело нещо. Той се използва, сигурен съм, че сте виждали вече на компютрите си, че изчакайте network boot, нали, като boot в лаптопа, waiting for network boot или нещо такова. Това е възможност да заредите операционна система по мрежата, което е много готино. И аз го използвам постоянно, за да си сетъпвам машините в къщи, когато тя се тъпна нова машина и много го използвам. Проблема обаче е, че то може да се използва в друга страна, като например не, аз да вложа на DHCP reply пакет с BOOTP сервер и в BOOTP ми в този reply пакет да кажа кой ще бъде файла, който искам да се отвори от този BOOTP сервер и там да има неща, като например абе инсталирай това malware на този компютър и след това продължи с local boot от hard disk. Това няма да бъде инсталация на операционна система, това ще бъде инсталация на вирус. Да, това работи. Имате и доста други неща. Като например, Windows може да поеме прокси сървър. Тоест настройка на сървър, през който трябва да минават всички HTTP и HTTPS реквести. Което е много готино. И на една конференция, като бях преди 6-7 години, един пич беше направил точно това. Изпращаше допълнителен DHCP reply пакет, в който пише само проксито. И всички Windows си преконфигурираха проксито прозрачно, не, юзерите не го знаят това нещо. И този човек събираше credentials за каквито сайтове се сетите. Всичко, което се отваря през него, има username и password полета и всякакви вариации на user, pass, pin и така нататък. Този човек ви събираше всичките неща. Не, ние го намерихме, но беше много весела ситуация, просто защото тая хакерска конференция, съответно Network Team, каза, не, опитайте се. И то успя. Беше се дава бая хора тези неща. Entity Server е също много интересно нещо. Представете си следната ситуация, бутва се машината и тя се синхронизира не с правилния сървър, а с вашия. Съответно, вие вече синхронизирате времето на онлайн машина с вашия часовник и всички протоколи, които са time-based, вие знаете какво е времето, по просто причина, че вие си давате това време на моя машина. Всичко, което е time-based, е в тази посока. Добре, айде да направим една почивка и ще продължим с DHCP-то.